Окей. Това видео трябва да се води една идея по-сериозно. Въпреки че 100% няма да е. Just wanted to say that this is 100% comedy, whatever we're doing here. И да. Окей, ако вече не е било obvious. Днешното видео ще говорим за това, което се случи последните няколко седмици с всичките борби за справедливост и гей паради. С едно чета третия issue на The Justice League. Борба за справедливост и гей паради. Обаче, нали, е ремастърд версия, защото има втората част. И просто исках да дам моят коментар. Защото да. Както казах, исках да дам моят коментар на цялата ситуация. И само да започна с това, че съм... Не съм неутрален, в смисъл такъв, че имам страна, просто не е нито едната, нито другата. Тоест не е нито 14 годишните, които пукнаха. Пукнаха от бой. Добре, бе. Толкова ли мога да се защитава, човек? В смисъл, камон, добре. Разбирам, че сте гео и манак, обаче това не те прави disabled. В смисъл, fight back. Don't be a pussy. Ама, да, anyways. I don't support both sides. I think both sides are quite dumb. Obviously one is the worst. Anyways. Окей. Това, което се случи в Пловдив, събират се група альтернатив хора, доста общо каза. Събират се група тинейджери, в смисъл такива млади хора нали, с сексуална ориентация, която почва с първата буква на азбуката и горе-долу стига до някой китайски символ. И се събират тези хора и си казват, добре, не искаме да се борим за права. Кои права? Да, не може да се женим, точно, не може да се женим. Това е толкова изключително важно и 100%... Добре, look at it. И да мога с жените, реално нищо няма да се промени. В смисъл, това днес така ли... Uneventable, така ли иначе ще го приемат след 5 години, дали ще е сега, дали ще е след 5 години, няма да има никаква разлика, тъй че... Това според мен не е нещото, за което искате да се борите в случая. И разбира се, другото нещо е, че по закон не се наказва, мисля, насилието на геови, в смисъл хомофобията не се наказва. Добре, това е друга тема реално, обаче по political view, по political compass, аз съм heavily libertarian, което означава, че аз вярвам във всякаква свобода, което означава, че hate speech и цяло какъвто и да е hate speech, който не кондемва по някакъв начин на организиране на престъпност или на убийство, за мен е файн. В смисъл, за мен трябва да имаш правото да отидеш на публичен площад и да говориш, да речем, за нацистката идеология. И да. Според мен трябва да го имаш това право, докато избегнеш честа с убиване на евреи. Окей? So, anyway. Според мен това е малко тъпо. The hate speech, надият, това да нарираш някой или да го удариш, мисля, че трябва да е наказуемо въпреки това, че си гей. Смисъл, не виждам какво общо има това, че си гей с това, че те е праснал 14 годишното МБТ фенчи по лицето, манеки ти е остава синена и това ти е перманент скар от това цяло колко не мога да се файтбакваш. В смисъл, ако се мисли за някакъв такъв голям social justice warrior, и те бият 14 годишни МБТ фенове. Better stay back. Better step back. Rethink your life. So, да. Окей, вече да минем към съществената част на видеото. Obviously, това, което имаме в момента е, нали, едната група си я знаем, другата група също я знаем. В смисъл, всички познаваме хора от следните групи. Какво реално може да се направи? Като за начало, това всъщност се случва в Пловдив, да. Това се е специфично за Пловдив. Като за начало може, нали, да не се прави такъв вид изявление, парад, на място, което се води, нали, парк, в смисъл парк, просто, нали, има доста детски катерушки, майки с деца. Просто, какъвто и да е парад, всъщност, не защото е гей, просто I don't like politics. И до известна степен това си е доста politics. I don't like politics where children are. Просто не мисля, че е нещо нужно.
Другото, което мисля, че трябва малко се... В смисъл, меседжа, който давате с тези паради, не е много ясен. Повечето време. В смисъл, не е толкова някакъв конкретен. Има просто, нали, табелки, викате нещо, обаче не е нещо конкретно, нали, не спарква някаква определена емоция. Просто, ако някой го погледне, който не разбира толкова много, ще си каже, че просто е така, нали, джавкане за нищо. Да, просто make your message more clear. Да, make your goals more clear. След това имаш парад Бургас, на който не отидах директно, защото разбрах, че има полиция, няма да има бой. В смисъл такъв, че нямаше да е интересно. Аз исках да ходя да гледам интересното и евентуално да взема интервюта на хора просто. Facecam review. Possible. И евентуално взема интервюта, обаче то като нямаше от опозицията, нали, малко CNN момент. Да, просто не отидах. Видях някакви клипчета от това събитие. В смисъл, беше peaceful, не беше кой знае какво. Пак същия флоу, не са показвали наистина какво реално искате да направите. Чувства са малко джавкани по вятъра. Имаше едно доста тъпо изказване, аз май си го бях записал някъде. Имаше едно доста тъпо изказване от едно момиче. Беше нещо от целта на... Не си го спомням точно, не мога да намеря къде съм се го записал. Беше нещо от целта на... Всички знаем, че в исторически план малцинствата винаги са малтретирани като изкупителна жертва на проблемите на някой друг. И... какво по дяволите искаш да кажеш? В смисъл, малцинствата винаги са малтретирани и агресирани от друга група като изкупителни жертви. Не знам коя история е това, обаче историята, която аз съм учил, не бих се сетил за нещо, което е quite that. В исторически план, малцинствата са създадени, като само малцинствата е принцип, да. Малцинствата са малтретирани и убивани и бити и поробени заради расата им, заради това откъде идват, заради вярванията им. Или, да, това е като цяло. Не е защото някой няма работа и просто иска да си изкупи в смисъл комплексите. Манек в смисъл не агресираш някой народ, просто защото не знам, брат. В смисъл нещо не се харесвам с тези еднакви, имам мини комплекс. В смисъл, не. Окей. За тая другата страна, дата на 14 годишните агресатори, в смисъл няма тобионност, няма какво и знае какво да кажа. То си е pretty self-explanatory. Not cool, guys. Not cool. Based, but not cool. Not cool. Просто, да. It's unneeded. It's really unneeded. Да. Другото, което не мисля, че трябва да има толкова голям флашбак. Не мисля, че кой знае какво. Не мисля, че като цяло... Не, че не заслужава толкова внимание, но не мисля, че чак точно такъв спотлайт от внимание, да се вижда като нещо много controversial. Пък то не е. So anyways, kids, не четете медиите, изграждайте си сами мнение и със сигурност не четете постовите на LGBTQ съпортови групите, защото това си е чиста пропаганда на моменти. Е грозно. Грозно е. Няма значение. Anyways, see ya. Денят ми бива толкова хубав и тогава бум! Гей парад!